Здравейте и от нас. Ние свършихме училище за днес. Свърши седмицата, петък е. И дойдохме и малко разходка да си направим, защото времето е приятно и слънчево днес. Не е студено. Зад училището се намира част от крепостна стена, от Димум. И дойдохме тук малко да се разходим, да поседим. И Никчето да си хапне евентуално закуската. Тази седмица много не сме снимали. Нещо наистина напоследък не ми се снима особено. Не знам защо. Нямам този ентусиазъм като в началото, като че ли. Сякаш не ми е вече толкова интересно. Но пак все пак ще опитам поне едно видео седмично да си правим, да качваме. И след разходката, когато се приберем, къщи ще правим този след обяд една рецепта, да опитам бобени кюфтета, отново от профила на Албена Тодорова. Рецептата е лесна, така че мисля, че ще се справим. Но преди нея ще видите, правихме сладка баница преди няколко дни. Стана много вкусна. Ще я покажа и нея и после вече ще се прехвърлим на бобените кюфтенца. Иначе сме седнали тук на едни стълби. Има някаква мрежа. Тук е задния изглед на училището. Много е голям. Напред има още. От сградата това въобще не е всичко. Ето къде седяхме. Тук какво има? Някакъв орел. Има лампа тук някаква, обаче не знам това дали свети. Може би е светало в началото. Сега има вероятност и да не работи. Хайде да се прибираме ние. Направихме си разходка, разгледахме. А от тук се вижда и част от католическата църква. Тя всъщност е наблизо на съседната улица. Легло. Компютърна възстановка. Така е изглеждала, може би, тази кула. Обикновено правим почти всеки път само солена баница. За разнообразие днес една сладка ще приготвим, в която ще включим и лимонада. Имаме някаква еликсир лимонада за вино. Ами тази ще бъде и за баници. Предполагам, че освен за вино става и за баница. От нея ще ми трябва 200 мл. Останалото ще оставя в хладилника, ако пък случайно Ник иска да я изпие. Ще ни трябват 5 яйца, едно масло, което си от 125 грама. Ще ползваме набор чвор, виждате и цената, 3,35. Ще
Ще използваме кори за баница, един пакет, 500 грама. 500 ли са? Не, не са. 400 грама са. Добре. И ще ни трябва 300 грама сирене, като ще си отрежа на око, защото това тук е килограм 180. Тъй, че трябва да си отделя. Ще си направя смес. И това е. В тавата просто ще си подреждам корите, ще слагам от сместа от яйца, сирене и масълце. Нареждаме отгоре, когато вече е готова. Трябва да нарежа на парчета и тогава изсипваме лимонадата и ще сложа да се пече, а пък после, когато я извадя, може да си поръсим с пудра захар. Апетитно уха е. Сега ще я поръся с пудра захар отгоре. Единствено не видях в рецептата дали докато е топла трябва да я поръсим или да чакаме да изтине. Докато е топла, то най-вероятно пудрата захар ще се стопи отгоре, но така поне разбрах, че трябва. Абе, все ще се изяде. Вече нападнахме сладката баница. Трябва да ви кажа, че наистина стана много вкусна. И се радвам, че я направих. От доста време и се чудех, защото аз винаги все солени ги правя. Такава сладка не съм правила. Но ми харесва много. Петя ми е изпратила в Инстаграм една рецепта за торта 3 шоколада, която ще направим някой път. Аз погледнах рецептата. Записах си я. Допада ми. Не ми изглежда много сложна, макар че така има пипкавости разни. Защото се изчакват нещата там да станат, но пак може да я направим някой път нататък. А сега да си хапнем от паничката. Страхотна стана. Отдолу също се изпече много добре. За бобените кюфтета ще ни трябват 800 грама боб, като аз избрах варианта, моя да е вече сварен, такъв от тези буркани на Кръстев. Ще използваме две бурканчета. Ще ни трябва една глава лук, два моркова, една червена чушка, ще ни трябва галета, която свем в сместа с боба и зеленчуците. Ще ни трябва и малко количество, в което ще се овалва самото бобено кюфте, преди да се пържи. Ще ни трябва 3 яйца, като едното яйце пак ще бъде в сместа, а другите 2 яйца ще бъдат разбити в купичка. И отново кюфтето ще бъде потапяно в яйцата преди пърженето. Като подправки ще използвам сушен джоджен, както и черен пипер. Ето такъв, този меланж. Слага се и пресен магданоз, една трета от връзката, но понеже нямам пресен магданоз, може би ще добавя от този сушение, който имам. И така, след като сме си приготвили продуктите, след малко започваме да ги правим. Нико ще ми помага, разбира се. Заедно ще приготвим бобените кюфтета и ще ви ги покажем, разбира се, защото аз използвах една рецепта, която отново е от профила на Албена Тодорова в Инстаграм. Но ще ви оставя линк и към втори вариант, който беше в профила на Лора Найденова, Лора от Bon Appetit. Нейните бобени кюфтета пък бяха в сместа имаше използвано едно авокадо. Понеже нямаме авокадо, затова се спрях на този вариант, че са ми по-лесни. Лука ни е нарязан, както и чушката и морковите. Обаче морковите решихме да не са нарязани на малки купчета, ами рендосани. Струва ми се, че по-лесно ще се умесят след това с боба. Никол в момента намачква боба, а аз трябва да задуша в малко олио зеленчуците, чушка, моркова, лука. След това те ще бъдат прибавени към намачкания боб и там ще сложим вече яйце, галета, останалите подправки.
ще трябва сместа да стои около половин час в хладилника, преди вече да започнем и да пържим кюфтетата. В момента запържвам зеленчуците, лука, моркова, морковите и чушката. И тук е момента, когато се слага и част от магданоза. Ако използвате пресен магданоз, с тези зеленчуци се използват ситно нарязани дръжките на магданоза и те също се запържват тук. Останалата част, която е листата, вече след това ситно нарязани, по-късно се добавят в сместа, когато вече и боба, и галетата, и яйцето са добавени, но както казах, нямаме пресен магданоз и ще го пропуснем този път поне. Зеленчуците са ни готови, бобчето е намачкано и сега ще ги изсипем тук в купата. Ще добавим 2 ступени лъжици галета, ще добавим яйцето, черното пиперче, сушения джоджен. Разбъркваме и прибираме в хладилника за 30 минути. Извадихме сместа от хладилника и сега ще направим, ще оформим кюфтенцата. Сложили сме на алуминиево фолио от галетата. И освен в галета, после ще топнем в яйцето и ще пържим. Съвсем малко мазнина се слага в тигана, да не са потънали в олио, разбира се. И не е на най-високата степен на котлона, ми трябва да се пържат на четвърта степен от 6. Наложи се да добавим още галета в сместа, защото беше се получила много течна. Сега гледам, че с галетата май става по-добре, за да се задържат и оформят кюфтетата. Иначе направихме опит, обаче толкова бяха течни, те направо се разпадаха и въобще не могат да се оформят. Мисля, че сега ще е по-лесно и по-добре. Имаме вече няколко кюфтенца, които оформихме. И да, сега по-лесно наистина стана, когато добавихме галета и не се разпадат така. В рецептата май пише, че горе-долу около 20 бройки, 20 кюфтета са приготвени. Аз мисля, че нашите ще бъдат повече, защото имаме още малко смес. И сега отивам на тигана да пържа. Крайният резултат. Значи, май не съм много очарована как ви се получи. Първите ги направихме с галета и с яйце. Обаче сякаш по-бързо нещо ми изгаряха, въпреки че бях на по-ниска степен на котлона. Така изглежда първата част. И вече следващите без яйце бяха, но пък те се едно се разпадат повече. И за сега на външен вид нещо не съм наистина очарована от резултата. Не съм нещо... Не знам. Не ми изглеждат окей. Но все пак ще пробвам след малко едно кюфтенце бобено, за да видя дано на вкус да са хубави. За вечеря ще хапнем от тях, като мисля да направя някаква салатка. Иначе чеснов сос може да направим също. Мисля, че с чеснов ще са вкусни. Или да кажем с лютеничка, кисели краставички, снежанка. Нещо подобно. Ще видим как ще ги сервираме. Само се моля наистина да са вкусни, защото така като ги гледам, на нищо не ми мязат. Ами ако не друго, поне наистина са вкусни. Много ми харесват. И имаме една лютеничка в хладилника, ще си извадя. И ще си добавя с няколко кюфтенца да хапна. Мнението на Никол е, ами хрупкав боб. Но наистина, добре, поне ще се изядат.
прибрах се от фризьорския салон. Отидох в 4:30, в толкова ми беше часа. И се прибрах в 8. Като първо ми обезцветиха косата, стоях 1 час. Въпреки това тези, които бяха черните кичури, старите, съвсем леко изсветляха, станаха едни такива оранжевеникави. Иначе там, където ми беше бяла косата, си беше окей. И още веднъж обезцветяване, само така на отделните черни кичури. Оранжевите по-скоро. Та, след 2 обезцветявания вече и синя боя, но не този нюанс, който исках. Щеше да премина, не знам, от оранжевото на някакви силно зелени цветове. Нямаше да се получи това, което наистина аз си бях избрала. Едно много, много светло синьо. Като стената и като шторите. Такова трябваше да е. В крайна сметка, сега когато я измивам, след няколко измивания, тя ще пада. Докато беше, нали, самата боя, беше много такова, много различно синьо. Сега единствено на слънце, на светлина. Утре на слънчева светлина също ще ви я покажа. Вижда се съвсем отделни сини от бляск. Такива оттенъци някакви. Тъй, че тя ще пада тази боя и вече след това, може би през декември, ще отида пак, за да я изсветлим още веднъж. И едва тогава да сложим такова светло-синьо, където искам аз. Но нищо. Аз знаех, че трудно ще се махне черното, защото и преди съм я обезцветявала след черно. Няколко пъти съм сменяла цветовете и знам, че моята коса е ужасна. Трудно се обезцветява. Снимах кадри, между другото, ако сте видяли по-рано, един розов мултифункционален крем. За първ път виждам такъв продукт, който освен за коса и за тяло, значи пишеше, че служи за балсам за устни, маска за лице, крем за лице, някаква грижа за косата, за тялото. За първ път срещам такъв продукт. Никога не съм си нанасила подобно нещо. Което да ми е хем на косата, хем на тялото. Никче, чакай, ще ви бутнеш телефона. Сядаме на тераста, защото тук ни е най-тихото кътче в момента в апартамента. И на дневна светлина, не знам, ще се види ли. Все едно съм бладисана с черен цвят, с оттенък на синьо. Така ми стои на косата. Даже моя мъж, като ме видя, вика, и защо пак си се бладисала с черно? Викам, бе, не е черно, тъмно синя е. Много ми се искаше наистина да си я променя, да си я направя светъл цвят. И това ми бяха очакванията. Да си освежа и отново да съм със светли цветове. Не знам ще стане ли въобще и ще се занимавам ли. Нататък във времето със сигурност ще изсветли, ще оставя да падне това и да си я направя светъл цвят, защото много ми омръзна от тъмното. Все едно ме състарява едно такова. Но какво да се прави? Не знам, казах ли миналия път за цените. Постригването ми беше 20 лева. А сега за обезцветяването, като то 2 пъти се води, че съм обезцветена, и боядисването с боята 80 лева. Значи миналия път 20 са 80, 100 лева ми струва това удоволствие. Да се пострижа, да я обезцветявам и да я боядисам. Даже аз се зачудех, имаше ли смисъл от обезцветяването, като направо сигурно може и тая боя да се сложи и пак щеше да излезе този цвят сигурно. Не знам. Малко съм разочарована. Но, както и да е. Тая година много някаква невървежна. Каквото си планирам, каквото искам да ми се случи, каквото си представям, че ще се случи, значи, ама нищо не стана така. Нищо не се получи. И всичко върви наопаки. И всичко върви... Не знам. Миналата година беше по-хубава в това отношение.
Но пък то не може всеки път да ни върви, разбира се. Днес след обяд ще правим един сладкиш с моркови. Ще ви покажа и на вас сладкиш, който ще приготвим. Като отново, отдолу ще оставя линк към рецептата, която съм ползвала. Тя пак е от рецептите на Албена Тодорова в Инстаграм. Значи отдолу в описанието ще намерите 4 линка. Две ще бъдат рецепти за бобен и кюфтета, два варианта. На Албена Тодорова и на Лора Найденова. И ще сложа и два линка за моркове на торта, да го наречем. Освен на Албена Тодорова, бях си намерила един вариант за моркове на торта от един сайт, който също ще сложа линк. Там вече обаче с два блата. И също ми изглеждаше хубаво, но малко по-сложничко, повече време ви трябва да отделите, за да стане готово, докато аз винаги гледам да избера по-лесния вариант, по-бързо да стане, по-простичко. И така, отдолу ще бъдат рецептите, които съм ползвала. Може да оставя линк и към едно клипче, което е посветено тук на остров Персин и по-скоро на неговата природа. За птиците, които живеят тук. Ако на някой му е интересна тая тема, може да го гледа. Той е много кратичко. Мисля, че беше около 5 минутки. И така. И разбира се, нали съм с бяло и като съм си облякла блузата, съм си лепнала от фондютена отпред. За пореден път първо се гримирам, примерно, и след това се обличам. По-скоро трябва обратното, защото повечето пъти винаги се оплесквам така по дрехите. За сладкиша с моркови, разбира се, ще ни трябват моркови, 300 грама. Тези не знам дали са 300, горе-долу на око ги преценяваме. Ще ни трябва една ябълка, златна превъзходна, 2 яйца. Ще ни трябва обикновена захар и кафява захар, брашно, сода, канела, олио, щипка сол, която също сме си приготвили. Това са май нещата, от които трябва да направим смес. Морковите само трябва сега да ги измия и да ги настържа на едро ренде. А за глазурата пък ще използваме крема сирене. Трябва ни 200 грама. Това малко повече ще излезе. От кравето масло ще ни трябват 70 грама. Пудра захар, ванилийки. Това са нещата за глазурата, която обаче по-натам ще направим. А сега трябва морковите да приготвим и ябълката, за да може вече и сместа да се получи. Също и да сложим да се пече в фурната. В едната купа тук сме разбъркали сухите смеси. Това е брашното, сода, канела, друго май нямаше. Никога ги смеси. А тук пък са яйцата с бялата захар и кафявата захар, както и олиото след това. Тези сухите ще дойдат в тази купа, всичко ще се разбърка с шпатула и вече ще добавим след това морковите и ябълката. Аз в момента ги настъргвам тях, за да направим цялата смес. Сместа вече е готова. Трябва да я сипя във формата. Тук сме сложили харчия за печене. Намазала съм с масло, както пише в рецептата. И сега ще сложа да се пече на 170 градуса. Пише 40 минути, но пък може и да си проверявате до суха клечка. Когато вече е готов сладкиша, изваждаме го от формата и заедно с хартията го слагаме да изтине напълно. Когато изтине, тогава вече ще си приготвим и глазурата. Ще я разпределим върху изтиналия сладкиш и се прибира в хладилника за 20-30 минути. След това мисля, че вече може да се извади и да си хапнете от него. Иначе сладкиша така ли не се съхранява в хладилника по принцип. И да видим какво ще ни се получи в крайна сметка. Не знам дали си въобразявам, но май съм прекалила с морковите. Може да съм сложила повече количество, отколкото пишеше.
повече от 300 грама. Но пък иначе, да ви кажа, разнася се силен аромат на канела. Наистина се надявам да става захапване, само да не сме съсипали продуктите. Сложихме вече глазурата отгоре, обаче трябва да ви кажа, че това много гъсто стана. Едвам се разбъркваше. Пудра захар, масло, крема сирене, лъжичка лимонов сок и ванилийката. Но все пак криволяво успях да го разнеса и сега ще го приберем в хладилника. Естествено, може да си му сложите някаква украса отгоре, разни листенца или ядки, или не знам кой каквото реши. Ние нямаме в момента нищо за украса, така че просто всеки ще си реже парче и ще го опитва така. Другия вариант, който бях гледала за морковена торта, там са два блатовете. Всъщност, глазурата е малко по-друга и намазват се така, между тях е пак с глазура, отгоре отново и бяха сложили, мисля, че пекан и ядки. Но според мен може и някакви други да се използват. И тъй, мятам го в хладилника и ще отида сега, ще се проблека и ще отида да гласувам, нали е неделя. Не знам кой вече избори подред. Гласувах вече и сега се прибирам. Отново бяхме тук в училище в Димчо Дебелянов. Всъщност от вкъщи само аз дойдох. Другите не искат. Ами остава ни да отрежем и да пробваме от морковения сладкиш. Да кажа дали изобщо ми харесва или не. И това май ще е края на влога. И така. Да видим какво се е получило. Дано да става поне за ядане, защото малко съм скептична май към тази глазура, която стана, ама какво такова. Не е най-хубавото заглаждане отгоре, ама пак става. Да видим отвътре как се е изпекло. Мисля, че е добре. Аз го проверявах с клечка за зъби, докато се печеше. И затова си мисля, че стана готово и е добре опечено. Моята оценка за сладкиша с моркови, мисля, че очевадна. Много ни хареса на всички. Наистина невероятен е. Бях скептична първоначално, но страхотен. 10 от 10 оценка и го препоръчвам да си направите. Наистина рецептата е страхотна на обена. Оставете ми някакво коментарче отдолу. Сложете лайк, абонирайте се за нашия канал и до нови срещи. Чао, чао от мен!